Колкото и да го агитират, а тя агитацията е доста лицемерна, политическите централи са форми на съдружна дейност и нямат интерес от масов политически процес и масово гласуване. Хората няма да гласуват масово по простата причина, че тази политическа система не представлява техните интереси. Единственото, което може да ги мотивира, е да бъде изметена тази политическа система. Но тъй като не може да има такова послание, хората няма да излязат да гласуват. Изказването е на професор Иво Христов. Ще коментирам както това изказване, така и още едно негово. Разбира се, източникът по-точно ще го оставя в описанието под това видео. За тези, които следят канала и не са се абонирали, абонирайте се за канала, защото така ще помогнете той да расте все по-нагоре и по-нагоре. Отново стигнахме до темата за гласуването. Много се изговори за поредните гласувания за парламент в нашата родина. Често казано, не знам какво ново може да се каже, освен че отлагаме по този начин поемането на отговорност, че опитваме да минем между капките, нищо друго не се случва. Това, че няма да гласуват хората, това е факт също. И именно, точно както професор Иво Христов е го отбелязал, ако хората виждаха, че някой ги представлява, че всъщност това се прави в интерес на хората, хората щяха да излязат и да гласуват. Но тук виждаме поредното нищо, за което пак трябва да говорим, да се правят едва ли не коментари, анализи и така нататък. Истината с изборите в България е като отварянето на хладилник. Все едно сте го отворили преди 5 минути и го отваряте отново с знаеки, че отново ще е същото, че няма да има някаква промяна. Това е и с гласуването. В случая ситуацията е такава, геополитическата ситуация пък още повече, която още повече натежава и е още по-определяща, е толкова сложна и непредсказуема в момента, че да си говорим за някакви големи промени в България по този начин, с гласуване, мирни протести и така нататък, за съжаление, просто не виждам как ще стане. Партиите са силно мафиотизирани. Партиите представляват точно както Иво Христов неведнъж е казал, себе си. И именно ще имаме повече от това, което имаме в момента, за съжаление. Изпразването на територията в центъра на Балканите, колко време мислите, че геополитическата физика ще търпи това? Има геополитически фактори, които няма още много дълго да ни търпят. Наполеон е прав. Големите батальони решават историческите въпроси. Българският народ преди 150 години е бил най-големия народ на Балканите, а в момента сме се свили като шагренова кожа. За съжаление, това изпразване на Балканите наистина не говори добре, не само, разбира се, по отношение на България, но в крайна сметка ние сме българи и коментираме България. Това, че едно пространство трябва да се запълни рано или късно, ами така е, и ако продължава България да се отваря по този начин за това ново нахуване, ако щете го наречете, рано или късно то ще дойде и ще се случи. И с какво ще бъде запълнена България тогава? Някои от вас се досещат, други гадаят, трети нямат представа, но със сигурност няма да са българи. Подобен тип приказки, разбира се, на някои ще им звучат много шовинистично, крайно расистки или както искате, но това са фактите, защото къде са българите в наши дни? Огромна част от тях под така наречените големи градове, а другата част са в чужбина. И крайна сметка тези огромни пространства, тези огромни празни села, в крайна сметка в един момент ще бъдат запълнени, и то не защото ние така сме го пожелали и защото ще бъде в наш интерес. Тук той дава един паралел с това, което е било преди 150 години и как сме били най-големия народ на Балканите, в момента сме се свили като шагренова кожа. За съжаление, изгубените войни също имат своя пръс във всичко това, но от друга страна, ако вземете една Румъния, вие ще видите, че и тя също се свива. Огромна територия, два пъти и половина повече от България, но 17 милиона души, които вървят все по-надолу и по-надолу. Не до много отдавна румънците бяха 20 милиона. Тоест това нещо върви на Балканите във всяко едно отношение. България е най-силният пример за стопяване. Същото става и в Сърбия. Опитват се да се спасят по всякакъв начин, като се говори за Република Сръбска, за борба, за връщане на Косово и така нататък, но истината е, че всичко се топи. Всичко се топи. А това, което идва от изток, това, което може да дойде от юг, сами разбирате, че ще бъде добре дошло подобен тип проблеми на балканските държави. Сами разбирате, че всички тези приказки, които идват от Брюксел за
за бежанците, за тяхното приемане и така нататък. Всичко това първо касае Балканите. Разбира се, ако трябва да бъдем честни, Италия, Испания, но касае на първо място и Балканите и едва след това касае западните държави. Факта, че не са наложени силни мерки относно това нещо се контролира, да не се допускат безразборно, това нещо идва от Брюксел и това нещо влияе на България. Разбира се, за сега имаме, дори бих казал, щастието да минават и заминават, но в един момент остава отворен въпросът какво ще се случи, ако тези хора минат от тук, но останат. И това ще отвори вече съответно големи проблеми за България, тъй като България е, както казват някои, като бомбардирана без война. И когато една държава е като бомбардирана без война, представете си, когато дойде един реален конфликт буквално вътре в нея самата, и то конфликт, който да я раздира отвътре. За съжаление, нещата в България изглеждат въобще не цветни, нямаме военен ресурс, нямаме икономически ресурс. От една страна сме се облегнали на Европейския съюз, от друга сме се облегнали на НАТО, и представете си тези два стълба в случая, какво ще се случи, ако те се разпаднат, и как България от това свое облягане просто ще падне на земята, защото те няма да съществуват. И това е нещо, което не е в никакъв случай нещо крайно. Аз разбирам, че за някои хора Европейския съюз и НАТО изглеждат като нещо неразрушимо. Това го разбирам прекрасно. По принцип, много неща са изглеждали неразрушими в историята, далеч по-успешни, далеч по-мащабни от Европейския съюз и НАТО. Например, вземете, можем да се върнем, ако щете, до Римската империя, можем да се опрем на това, което прави Наполеон. Един Наполеон, който изглеждал абсолютно непобедим в очите на европейците, но в крайна сметка идва и неговия край. Хитлер говори за Третия райх, как ще продължи 1000 години, така че това, тези приказки за силата, за тежестта, за успешността, за мащабите, това нещо върви до първия голям конфликт, който дойде до портите на въпросния случай Съюз. Защото за Европейския съюз слушахме невероятни неща, както и за НАТО, но ето сега, когато имаме това нещо в Украина, без никой да кара Европейския съюз и НАТО да бъдат пряко включени във всичко това, те участват в сянка, участват половинчато, участват така, че да поемат всички негативи от това нещо и същевременно нищо от позитивите. Защото какви позитиви може да спечели на Германия, какви позитиви може да спечели на Франция. Просто американците притискат Европа да се въвлече максимално във всичко това, за да оставят да се оправят както може, както по отношение на Украина, така и по отношение именно на проблема, с който започнах това видео, именно това опразване на Балканите и запълването му с нещо друго. Искам да благодаря на всички, които ме изслушаха, тези, които желаят да подкрепят канала допълнително, могат да го направят чрез членството тук в YouTube канала или членство в Patreon. Благодаря на всички още веднъж и до следващия път.